има над 80 милиарда клетки. Тоест цялото ни здраве и всичко, което се случва в процесите в организма, зависи от нашите клетки. И когато ние се разболеем, това означава, че има болни клетки в организма ни, които се разпространяват и се разболяват една от друга и болестта се разраства. Тоест, нашите клетки имат нужда от чиста среда, в която да могат да виреят, да се хранят с качествени съставки, с качествени елементи, защото нашето алоe вера гел, което пием, което е Barbadensis Miller сорта, е най-пълен с полезни съставки. Над 150 полезни съставки има в него. Никой друг вид от алоe няма тези всички съставки, които има в Barbadensis Miller в този вид. Затова нашата компания произвежда гела, който е сам с този сорт Aloe Vera Barbadensis Miller. Затова е вера, защото това е истинското растение алоe. И така, какво искам да ви покажа? Тук имам 2 чаши с вода. Ще наклоня камерата. Имам 2 чаши с вода. Оп, и моя спрей се вижда, винаги е до мен отзад. И в чантата и навсякъде. Така, имаме 2 чаши с вода. Виждате ги? С чиста вода. Слагаме ето от тези макаронки, най-обикновени макаронени изделия, и си представете, че това е нашата клетка. Това са нашите клетки. Когато си роди едно бебенце, аз ще показвам. Когато си роди едно бебенце и когато ние сме се родили, нашият организъм е напълно чист. Клетките ни са белички, чистички и в чиста среда. Слагаме тези клетки в чиста вода. Виждаме тези клетки, те са си чистички, в чиста вода са. Виждате ги, нали? Така. Да, обаче детенцето расте и започват първите сокчета от магазина. Почват първите бомбонки, пастички, хамбургери, пържени картофки и какво ли не. Пушим, пием алкохол. Всичко това замърсява страшно много нашия организъм. Виждате ли? Ето. Това е нашият замърсен организъм. И в тази замърсена среда нашите клетки започват да се затормозяват. Те се хранят с мръсна среда. Дори въздуха е отровен. Храната, която купуваме в магазините, знаем колко химия има в нея. Виждате ли какво се случва сега? Клетките вече почерняха. Те са замърсени. Ето. Съвсем черни. И се чудим после откъде идват нашите болести. След като нашият организъм е затлачен от шлаки, отрови, токсини, как тези клетки ще виреят в нас и как няма да ни създават проблеми. Така, нека направим сега по този начин. Слагаме ги тук отново в чистата вода. И виждате, колкото и да стоят в чистата вода, все още не могат да се изчистят. Затова ние помагаме на нашия организъм клетките да живеят в чиста среда, точно с алоe вера гел. В момента аз пия този. И ще сипем сега в тази чиста вода, където са замърсените клетки, ще сложим алоe вера гел. Не знам колко сложих, но колкото и да е, ние си имаме доза, която да си пием и да си пречистим организма. Затова се чувствам толкова страхотно, затова съм здрава, затова COVID не съм прекарала, не съм се имунизирала, дори тестове не съм си правила, признавам си. Полека-лека тези клетки, които бяха черни, започнаха да побеляват. Съвсем ще побелеят. Разбира се, това е само един експеримент, който нагледно показва какво се случва с нашите клетки. Исках съвсем накратко да ви го покажа, защото с хората, когато разговарям, много често, рядко има човек вече здрав. Постоянно хората имат много проблеми и пият много лекарства, което ме натъжава. Приятели, алоe вера гел, освен че дава тези полезни съставки при чисто организма, той спомага за нашия метаболизъм.
Той спомага за нашата имунна система, за подобряването. Той спомага за толкова много неща. Защо са алоe вера ли? Абсолютно сигурна в това нещо, защото си познавам организма. Другото, което е за имунната система, като казахме, е много добре да го подпомагаме с коластра. Защо да изберете на алоe вера гела ли? Ето, този печат на SGS Институт Фрезениус. Това е най-строгият институт в света, който е на 150 години и дава много трудно сертификат за качество. Тоест, щом го има на нашето алоe вера гел, повече никой друг гел или алоe вера напитка може да има този печат. Тоест, доказано е, че нашият гел алоe вера е най-качественият на пазара. Знаете ли как са стигнали до този извод и как са дали печат? Ежедневно има проверки. За да дадат печата, са проверили почвата, където расте нашето алоe, т.е. в нашите плантации, които се намират в Мексико. Почвата, дали има вътре в нея пестициди, дали има някакви смеси, които не е окей, как расте алоето, как се полива, с каква вода се полива, точно кои листа се режат, защото листото трябва да е между 3 и 5 годишно, за да се отрежи. Как се превозват тези листа, как се обработват тези листа, защото за да се обработи едно листо, то се обработва ръчно и много внимателно и се отделя горната твърдата част, която има алоин и което не е окей за нашия организъм. Тази твърдата част, дори едно малко парченце да попадне в нашето алоe и да го засекат от SGS Институт Фрезениус, веднага ще ни отнемат печата. А ние го имаме вече 10 години, мисля, че и повече. Абсолютен много строг контрол ежедневен. Дори агенти от тази институция се купуват като клиенти. Анонимно алоe вера, за да видят какво точно пристига при клиентите. Тоест, контролът е страхотен, много голям. Аз бях в нашия завод в ЕЛАР, в Германия, и видях стерилността, видях за какво става въпрос. Такова нещо аз не съм виждала в хирургична зала, аз съм работила в болница. Стерилност не може да се нарече в хирургична зала това, което видях в нашия завод. Няма да ви отключавам с факти повече. Видяхте за какво става въпрос и вие сами решете, трябва ли да пиете алоe вера гел или не. А как се оправят моето кръвно? Тези хора, които ме познават от по-отдавна, знаят, че има големи проблеми с кръвното. Дори в Америка съм стигала до спешно отделение 2 пъти. Толкова високо кръвно и имах огромни проблеми. Перфектно здраве съм. Преди имах едни тъмни кръгове тук под очите, доста тъмни, които се оправиха. В момента нямам никакъв грим. Но, освен алоe вера гел, това е продукта, който също много помага. Пробаланс. То си казва името – баланс. Балансира допълнително нашето здраве, защото когато в организма ни, освен че не сме го пречистили, има една висока киселинност, тогава наистина вече започват големите болести, големите оплаквания. А с този продукт ние регулираме нашето pH в организма. Тоест организма ни нито трябва да е много алкален, нито много киселинен. 7,2 някъде по скалата е това, което трябва да бъде нашата pH. Друг път ще направя експеримент и с този продукт, за да видите за какво става въпрос. Защото когато дори минералните води, няма да го коментирам повече, ще направим експеримента друг път с този продукт. Коластрата е нещото, което ме спаси аз да не прекарам COVID. Пия постоянно. Гледам да имам от капсулите, защото те са по-задълготрайно за пиене, за профилактика, а от течната коластра пия, когато има голяма вълна от COVID и когато има много заболявания, пия от нея. Това е нещото, което вдига имунната система и то много, много, много нагоре и подобрява нашият организъм да не се разболява. Защото всичко зависи от имунната система. Защо се казва имунизация? Защото искат с тези имунизации да стимулират имунната система да се справя с болестите, а всъщност има много по-добър начин. Това е моята имунизация. Това е моята имунизация, с която аз не боледувам.
Помислете си и вие какво сте направили за вашето здраве или какво бихте искали да направите. И пишете. Очаквам да има въпроси. В момента искам да знам всички, които сте на линия, кой откъде е. Искам да знам кой откъде е, защото в тази група има хора от много държави, от много градове и ще се радвам да разбера повече за хората, които са тук. Всички сте ми приятели, защото приятелите на моите приятели са и мои приятели. Бих искала само да ви покажа нашите 5 Aloe Vera гел, които имаме в нашото портфолио. Сега просто искам да отворя, за да покажа. Аз съм ги показвала, но още веднъж искам да ви покажа геловете и с по няколко думи за всеки един да мога да ви представя. И вие сами решете, искате ли, не искате ли и какво ви устройва и какво бихте искали да ползвате като такъв продукт. Това са нашите Aloe Vera гелове, 5 на брой, които Aloe Vera се смет, това е първият гел, който компанията произвежда, когато започва вече тези добавки. Както и Aloe Vera, така и меда са едни от най-ценните лечебни природни продукти. Още ацтеките са знаели за свойствата на Aloe Vera и меда и са ги използвали в съчетание. Гелът Aloe Vera мед способства за активизация на обмяната на веществата. Изберете Aloe Vera мед, ако искате да укрепите организма си, да поддържате висок имунитет и да контролирате теглото си. Да, защото точно този гел се препоръчва, нали, за по-добър метаболизъм и за контрол на теглото. Освен това се препоръчва и на малките деца и не напразно имаме абонаментна програма, в която е включен точно този гел. Преимущество на този гел. Той е като общо укрепващо средство. Помага за активизация и обмяната на веществата. Поддържа нормалната работа на храносмилателната система. Съдейства за активиране процеса на храносмилане. Способства за цялостното прочистване на организма. Какви активни ингредиенти има в него? Aloe Vera 90% има в него. Мед 9%, витамин С 62% от дневната потребност. Гелът мед е не просто вкусен. Аз не очаквах някакви забележителни резултати, тъй като няма голям проблем, но след месец почувствах лекота и свалих няколко килограма. Започнах да спя по-добре през зимният период, не се разболях нито веднъж. След хранене, дискомфортните усещания изчезнаха. Това го казва Александър на 27 години от Стара Загора. Тоест един доволен потребител. Aloe Vera Severa. Това е гелът, който препоръчваме най-вече на хора над 40 годишна възраст или хора с проблеми с сърдечно-съдовата система. Този гел съдържа полезен екстракт от коприва. Ценността на копривата е свързана с силиция, който съдържа. Изберете гелът за пиене Aloe Vera Severa, ако сте над 40 години или имате необходимост да обърнете внимание на състоянието на кръвоносните ви съдове. Преимущество на продукта. Съдържа силици, ценен за сърдечно-съдовата система, общо укрепващо средство, поддържа нормалната работа на храносмилателната система, съдейства за поддържане на висок имунитет, способства за цялостно пречистване на организма, както и всички гелове, разбира се. Активни ингредиенти. Aloe Vera 91%, цветен мед 7%, витамин С и витамин К има в него. И вече тук от различни потребители са дали своите мнения и колко са доволни от този продукт. Aloe Vera праскова, любимият на всички, на малки и на големи, защото и деца също го пият. Това е най-лекият от геловете за пиене Aloe Vera. В него няма захар и затова той може да се използва дори и за тези, които е необходимо да ограничат потреблението на захар, т.е. диабетиците. В този продукт има рекордно съдържание на чистия гел от листата на Aloe Vera – 98,2%. Съдържа и пребиотика инулин, важен за храносмилането, както и голямо количество витамин С. С антиоксидантно действие. Изберете гелът Aloe Vera праскова, ако ви е необходимо да ограничите захарта в храната си. Особено на по-голяма възраст, може би имаме повече от нужда от това нещо. Преимущество на продукта. Не съдържа захар, помага поддържането на нормалната работа на храносмилането, общо укрепващо средство, способства за цялостно пречистване на организма. Активни ингредиенти. Aloe Vera 98%, витамин С 62% отново от дневната нужда и инулин. Следващият гел. Това е Aloe Vera гел Freedom. Ето този, който и аз пия.
Аз го пия него най-често, защото и съм го показвала много пъти, защото имам наследствена обремененост от моите родители с костно-ставни проблеми, бяха и двамата. И за да не се стига до там, аз превентивно приемам този гел, разбира се, с капсулите, не съм ги изкарала тях, имам и капсули към тази серия. Освен 88% чист гел от листата на алоe вера, тази напитка съдържа специални компоненти, които помагат за синтеза на колагена и подкрепят хрущялната тъкан на ставите. Разбирате ли за какво става въпрос? Хидролизат колаген и сулфатидите, хидроитин и гликозамин. Тези вещества влияят положително на имунитета и на обмяната на мазнините. Наличието на витамините С и Е в състава на тази формула са важни за нормалната работа на ставите, което е потвърдено от EFSA, Европейска агенция по храните. Изберете гелът за пиене алоe вера Freedom, ако ви е необходимо да подкрепите ставите си, а също и ако се занимавате активно с спорт, за по-добро възстановяване на ставите и мускулите след натоварване. Тоест и за хора с тежък физически труд, шофьорите, доколкото знам, които карат по цял ден, им се схващат буквално до краката, също имат такива проблеми. Преимущество на продукта. Способства за изработката на колагена, който е най-важният компонент за всички съединителни тъкани на организма. Тоест не само за костно-ставната система, т.е. за самата кожа, за много неща е полезен този колаген. Способства за поддържане функциите на хрущялните тъкани, помага за оптимизиране естествената работа на храносмилателната система. Общо укрепващо средство. Съдейства активизацията на обмяната на веществата. Активните ингредиенти, това са алоe вера 89%, в него глюкозамин сулфат, сяра, витамин С и витамин Е. И последният гел алоe вера от нашата поредица, това е гелът, който е с троен плюс за нашата имунна система. Това е последният гел, който в зората на COVID компанията пусна този продукт и бяхме просто много щастливи, защото това е една имунна бомба. Алоe вера, джинджифил, мед и лимон. 4 доказани продукта, спомагащи в нашето здраве, взети заедно с една имунна бомба. Защото има, освен алоe вера, джинджифил, мед и лимон. 4 продукта, за които всички знаем колко много спомагат за здравето ни и за нашата имунна система. Троен плюс за вашата имунна система. 85% гел от листата на алоe вера, обогатен с джинджифил, лимон, мед, както и имуностимулиращите витамин С, цинк и селен. Отлично качество Made in Germany. Активни ингредиенти, това са алоe вера 85%, витамин С 100 мг, цинк 11 мг, селен 50. Тези буквички не са и много ясни, някой може да разясни в чата, в коментари. Тоест 91% съдържа в нашата дневна доза. И какво пише тук Мими от Бургас? Когато започнах да пия този гел, все още изпитвах съмнение, но скоро след това се убедих в неговите качества и започнах да го препоръчвам. Това е, което исках набързо да представя 5 гела за пиене, които са на нашата компания LR Health and Beauty. Всички партньори, 99% от партньорите пият от алоe вера гел. Попитайте как можете да се снабдите, как се пие, по колко се пие, кой вид за вас е най-подходящ, защото имаме абонаментни програми, които са уникални. Тоест, месечна доза си получавате всеки месец с 25% отстъпка, не плащате куриерска такса, на 4-тия месец имате подарък и много, много, много други предимства. На 4-тия, на 7-и, на 10-тия месец има подаръци.